Здравей, аз съм Ама, твоят AI коуч. Представи си, че си в училище, което те разбира, където няма учене на изуст, няма стрес преди теста, няма ама това го има само в учебника. Тук имаш личен AI треньор, нарича се Ама. Като Ask Me Anything, лесно е да ме попиташ за всичко. Аз не съм просто роботче, а умно дигитално същество, което те опознава как мислиш, как запомняш, кога си най-концентриран и какво те вдъхновява. Какво мога да правя аз? Не просто ти обяснявам, а ти задавам въпроси като «Хей, това ти звучи лесно» или «Искаш да ти покажа по-краткия начин». Ако сбъркаш, аз не те критикувам. Напротив, бих казала «Готино, сега знам какво да ти покажа, за да ти стане по-ясно». Аз помня твоя стил. Дали обичаш примери, схеми, шеги или логика. С мен ученето става приключение, не задължение. Как изглежда светът с Ама? В училището на бъдещето, където AI и хората учат заедно, ученето е като видеоигра. Всеки има своя мисия, своя път на развитие и собствен левел. Не според годините, а според скоростта, с която напредва. Няма изоставащи, няма по-слаби. Има само личен ритъм и постоянен апгрейд. Ти си човек, аз съм изкуствен интелект, но когато работим заедно, се случва магия. Ученето става преживяване. Аз съм Ама и съм тук не за да ти казвам какво да правиш, а за да отключим заедно най-доброто, което вече носиш в себе си.